Суверенността на Бога и съвременността. Артер Пинк. Кой управлява събитията на тази земя днес Бог или дяволът че Бог царува като господар на небето, се възприема от по-голямата част от хората, но че Той върши това над този свят почти навсякъде се отхвърля, ако не директно то индиректно. Все повече и повече са унези, които в своето философстване и теоретизиране отпращат Бога на заден план. Да вземем материалната сфера. Не само се отрича, че Бог е създал всичко чрез лично и пряко действие, но мълцина вярват, че Той има някаква непосредствена грижа за управлението на това, което е сътворил. Предполага се, че всичко е подредено според извън личностните и абстрактни закони на природата. Така създателят е изгонен от своето собствено творение – ето защо не трябва да се изненадваме, че хората в своите унизителни концепции го изключват от сферата на човешките дела. В редиците на християнството, с почти незначителни изключения, се поддържа теорията, че човек определя състоянието си и решава съдбата си чрез своята свободна воля. Сатана трябва да бъде обвинен за повечето от злото в този свят, твърдят някои, които макар и да имат да кажат много за отговорността на човека, често отричат своята лична отговорност, като приписват на дявола това, което всъщност проистича от злите им сърца. Както четем в Марка, глава 7, стихове от 21 до 23. Но кой контролира нещата на тази земя днес Бог или дяволът? Нека се опитаме да отправим сериозен и обстоен поглед върху света. Какви сцени на обърканост и хаос ни се изпречват навсякъде, Грехът вил не е, беззаконието изобилства, нечестивите и измамливите човеци се влушават повече и повече, така както четем във 2 Тимотей глава 3 стих 13. Днес всичко изглежда наред. Тронове скрибуцати се клатят, древни династии западат, народи се бунтуват, цивилизацията е доказано разочарование – Половината от християнският свят само до неодавна бе включена в смъртоносна борба и по-настоящем, когато титаничният конфликт приключи, вместо света да се почувства сигурен поради демокрацията, открихме, че демокрацията е много несигурна за света. Безпокойство, недоволство и беззаконие се ширят навсякъде и никой не може да каже кога ще бъде даден ходът на друга голяма война. Управниците са объркани и колебливи. Човешките сърца примират от страх и от очакване на нещата, които ще постигнат Вселената, както четем в Лука, глава 21, стих 26. Изглеждат ли тези неща така, като че ли Бог е имал пълен контрол? Но нека ограничим вниманието си върху областта на религията. След 19 вековно проповядване на Евангелието, Христос все още е презрян и отхвърлен от човеците. Още по-лошо. Той, Христос на Писанията, е провъзгласяван и възхваляван само от мълцина. От по-голямата част съвременния анвони, той е непочитан и обесценен. Независимо от френетичните опити да се привлекат тълпите, по-голямата част от църквите биват изпразнени в пълни. А какво да кажем за големите маси от хора, не ходещи на църква? светлината на писанията ние сме принудени да повярваме, че много са намиращите се на широкият път, който води до унищожение и само малко хората на тясната пътека, водеща до живот. Голям брой хора декларират, че християнството е неуспех. По много лица се долавя отчаяние. Немалко и от господните чеда са объркани и тяхната вяра е подложена на сурово изпитание. А Бог? Дали Той вижда и чува? Дали е безсилен или безразличен? Някои от хората, считани за водачи на християнската мисъл, ни говореха, че Бог не би могъл да предотврати идването на последната ужасна война, че не е бил способен да я прекрати. Беше заявено и то открито, че състоянието на нещата е било отвъд Божия контрол. Изглеждат ли тези неща така, сякаш Бог е управлявал света? Кой държи под контрол събитията на тази земя днес? Бог или дяволът. Какво впечатление остава в умовете на онези хора от света, които присъстват понякога на църковна служба? Какви идеи се формират от тях, когато слушат дори такива проповедници, които биват считани за консервативни? Не излиза ли така, че християните вярват в един разочарован Бог? От чутото от средния евангелизатор днес не е ли задължен по-сериозният слушател да заключи, че Евангелизаторът претендира да представи един Бог, изпълнен с благи намерения, но не способен да ги осъществи. Че той силно желая да благослови хората, но те не му позволяват. В такъв случай, обикновеният слушател не трябва ли да се извлече извода, че дяволът е надделял и че Бог трябва да бъде съжаляван, вместо да бъде почитан. Но няма всичко наоколо не ни навежда на мисълта, че дяволът е много по-заед с тази земя, отколкото Бог. О, всичко зависи от това, дали ходим чрез вяра или чрез виждане. Дали твоите мисли, читателю, относно този свят и Божията връзка с него са основани на това, което виждаш? Погледни на въпроса сериозно и честно. И ако ти си християнин, най-вероятно ще имаш причини да сведеш глава със срам и съжаление и да признаеш, че това е така. Уви, в действителност ние ходим много малко чрез вяра. Но какво означава да ходим с вяра? Това означава, че нашите разсъждения се формират, действията ни се регулират и животът ни се направлява от светото писание, защото вярата идва от слушане, а слушането от Божието Слово. Четем в Римляни, глава 10 стих 17. От Словото на истината и само от Него можем да научим в какво съотношение се намират Бог и светът. Кой управлява събитията в този свят днес Бог или дяволът? Какво казват Писанията? Преди да дадем пряк отговор на въпроса, нека да кажем, че Библията е предсказала точно онова, което сега виждаме и чуваме. Пророчеството на Юда е в своето изпълнение. Опитът да разгърнем широко това твърдение би ни отдалечил твърде много от настоящият въпрос, но онова, което специално имаме предвид, е изречението в 8 стих. По същият начин тие с бълнуванията си оскверняват плътта, презират властта и хулят славните същества. Да, те хулят най-славния, единствения владетел, царят на царете и господар на господарите. Непочтителността е особено характерна за нашия век и като резултат духът на беззаконието, не търпящ никакви задръжки и желаеш да отвърли всичко, което се намеси в свободният път на собствената му воля, бързо поглъща Земята като някаква гигантска вълна. Хората на новото поколение са най-отявлените хулители, а в опадъка и изчезването на родителският авторитет имаме сигурен предтеча на разпадането на гражданския авторитет. Ето защо предвид нарастващото непочитане на човешкият закон и отказа да се отдава почет на този, на който тя е дължима, не трябва да се изненадваме, че признаването на величието, властта, суверенността на всемогъщия законотворец ще се оттегля все повече и повече на заден план. Че масите имат все по-малко и по-малко търпение към тези, които са поставени да ги управляват. Кой управлява земята днес? Бог или дяволът? Какво казват писанията? Ако вярваме на техните ясни и категорични изявления, няма място за несигурност. Те твърдят отново и отново, че Бог е на трона на Вселената, че скиптърът е в неговите ръце и че той опътва всички неща според съвета на своята воля. Те потвърждават не само, че Бог е сътворил всички неща, но също, че той управлява и царува над своите творения – Писанията декларират, че Бог е всемогъщият, волята му неотменима, че Той е абсолютен суверен над всяка област от безбрежните си владения и със сигурност това трябва да е така. Възможни са само две альтернативи. Бог или трябва да управлява, или да бъде управляван. Да владее или да бъде владян. Да изпълнява волята си или тя да се осуетява от неговите творения. Приемайки факта, че той е най-възвишеният, единственият властелин и цар на царете, облечен със съвършена мъдрост и неограничена власт, неоспоримо е заключението, че освен на име, той трябва да е Бог и в действителност. Във светлината на това, което накратко посочихме по-горе, можем да кажем, съвременните условия крещят за ново изследване и представяне на Божието всемогъщество, Божията вседостатъчност и суверенитет. От всеки анвон по земята трябва да се прогласи, че Бог още живее, още наблюдава и царува. Вярата сега е в горнилото, тя се изпитва от огън и няма друго определено и достатъчно място за почивка на сърцето и ума, освен при Божия трон. Нуждата днес, както никога преди това, е едно пълно, ясно и категорично излагане на истината за божествеността на Бога. Драстичните заболявания изискват драстични лекарства. Хората са отекчени от баналности и прости обобщения. Нуждата е за нещо ясно и определено. Успокояващият сироп може да помогне на слабите деца, но силното укрепително лекарство е по-добро за възрастните и ние не познаваме нито едно по-добро средство за вливане на духовна сила в нашия характер, отколкото библейското схващане за цялостният характер на Бога. Писано е, хората, които познават своя Бог, ще се укрепят и ще вършат подвизи. Четем в Даниил, глава 11, стих 32. Без съмнение, пред прага сме на световна криза и хората навсякъде да са разтревожени. Но Бог не е. Той никога не е бил изненадван. Нито едно непредвидено обстоятелство не се изправя срещу него, защото той е онзи, който действа във всичко по решението на своята воля. Според Ефесяни, глава 1, стих 11. Ето защо, макар че светът е обзет от паника, Словото към вярващият е не се бой. Всичко е подчинено на Неговият непосредствен контрол. Всички неща се движат в съгласие с вечната му цел, и поради това всичко съдейства за добро на тия, които любят Бога, които са призовани според Неговото намерение. Това трябва да е така, защото всичко е от Него, чрез Него и за Него. Както четем в римляни, глава 11 10, стих 36. И все пак, колко малко се разбира това, даже и от Божиите чеда. Много хора считат, че той не е нищо повече от един далечен наблюдател, не наместващ се в земните проблеми. Истина е, че човек притежава воля, но такава също и има и Бог. Истина е, че човек е облечен със сила, но Бог е всесилният. Истина е общо казано, че материалният свят се регулира от закон, но зад този закон стои законотворецът и законоуправителят. Човек е само Създанието, Бог е Създателят. Безброй векове преди човек за пръв път да види светлината, могъщият Бог, според Исая глава 9 стих 6, е съществувал и преди светът да бъде сътворен. Той е направил своите планове и тъй като е неограничен в сила, а човекът ограничен, творенията на ръцете му не могат да се противопоставят на неговата цел и план, нито да ги изменят. Обедени сме, че животът е един дълбок проблем. Но ние не сме като полските зверове. Не вежи за своя происход и без съзнание за нещата пред себе си. Не. Ние имаме едно по-сигурно пророчество, за което е казано Добре правите, че внимавате на него като на светило, което свети в тъмно място, докато се зазори и зорницата изгрее в сърцата ви. И ние наистина правим добре, че внимаваме за това пророческо слово, за словото, имащо своя происход не в ума на човека, но в ума на Бога, защото никога не е идвало пророчество от човешка воля, но светите човеци са говорили от Бога, движени от Светия Дух. Отново изтъкваме, Добре правим, че внимаваме за това Слово. Щом се обърнем към Писанието и се обучаваме от него, откриваме един основен принцип, който трябва да се приложи за всеки проблем. Вместо да започваме с човека и неговия свят и да се движим нагоре към Бога, ние трябва да започваме с Бога и да се движим надолу към човека. В началото Бог. Приложи този принцип към съвременната ситуация. Започни със света такъв, какъвто е днес и опитай да се движиш към Бога. Всичко ще изглежда, като че ли Бог въобще няма връзка със света. Но започни с Бога и слез към света и светлина, голяма светлина ще освети проблема. Тъй като Бог е свят, затова гневът му се разпалва срещу греха. Понеже Бог е праведен, затова съдбите му падат върху бунтуващите се срещу Него – тъй като Бог е верен, за това тържествените предупреждения на Словото му се изпълняват. Защото Бог е всемогъщ, за това никой не може успешно да му противостои, още по-малко да отхвърли неговото решение. И защото Бог е всезнаещ, за това никакъв проблем не може да го владее и никаква трудност да разстрои мъдростта му. Точно поради това, че Бог е този, който е и това, което е, ние виждаме какво става днес на земята. Началото на изливащите се негови осъждения. Предвид Божията непреклонна справедливост и безупречна святост, не бихме могли да очакваме нищо друго, освен онова, което се простира сега пред очите ни. Но нека настойчиво бъде подчертано. Сърцето може да е спокойно и да се радва на благословената истина за абсолютния Божи суверенитет, само тогава, когато се упражнява вярата. Вярата винаги е зета с Бога. То е нейният характер. Това е което я различава от интелектуалната теология. Тя издържа като един, който вижда невидимият, според евреи глава 11 стих 27, издържа разочарованията, лишенията и болките на сърцето, разбирайки, че всичко идва от ръката на Оня, който е твърде мъдър, за да греши, и твърде любящ, за да бъде зъл. Но до тогава, докато сме заети с някакъв друг предмет, освен самия Бог, не ще има нито почивка за сърцето, нито мир за мислите ни. Но когато приемем всичко в живота като идващо от Неговата ръка, тогава, без значение какви са обстоятелствата и средата около нас, дали бордей или затворническа тъмница, или потриска на мъченичество, ще имаме сили да кажем «За мене делът падна на приятни места» както четем в Псалм 16, стих 6. Това е езикът на вярата, не на понятието, нито на чувството. Но ако вместо да се покланяме пред свидетелството на Светото Писание и вместо да ходим с вяра, следваме доказателството на очите си и разсъждаваме според него, ще затънем в блатото на същинския атеизъм. Или пък, ако се намираме под контрола на мненията и възгледите на другите, мирът ще бъде пред своя край. Със сигурност в този свят има много грях и страдания, които ни ужасяват и опечаляват. Със сигурност има много неща в провиденските дела на Бога, които ни сепват и разклащат. Но това не е причина да се съюзяваме с невярващия, който е погълнат от светски интереси и казва «Ако аз бях Бог, не бих допуснал това или одобрил онова». Далеч по-добре е сред озадачаващата ни мистерия да кажем с един от старите автори «Онемях, не си отворих устата, понеже ти стори това. Четем в Псалм 39, стих 9. Библията ни казва, че Божиите съдби са непостижими и Неговите пътища неизследими, според Римляни глава 11, стих 33. Така и трябва да е, щом вярата трябва да бъде изпитана. Увереността в мъдростта и праведността му укрепена и покорството пред святата му воля поощрено. Тук е основната разлика между човека на вярата и невярващия. Невярващият е от света, преценява всичко чрез светски стандарти, гледа света, облягайки се на времето и чувството, измерва всичко на везните на своето плътско разбиране. Но човекът на вярата гледа на всичко чрез Божията гледна точка, преценява стойностите чрез духовни стандарти и вижда живота в светлината на вечността. Правейки това, той приема всичко като идващо от Божията ръка. Така сърцето му остава спокойно по време на буря и с надежда се радва на Божията слава. Ние добре разбираме, че това, което сме написали, представлява откровена опозиция на голяма част от съвременното учение на религиозната литература и на представителните амвони в страната. Открито признаваме, че постулатът на Божия суверенитет с всичките си последствия е в пряк разрез с мненията и възгледите на естествения човек. Но истината е, че естественият човек е напълно неспособен да разсъждава върху тези неща. Той не е компетентен да изгради правилна оценка за характера на Бога и точно поради тази причина Бог ни е дал откровението на своя ум и в това откровение той ясно заявява «Моите помисли не са като вашите помисли, нито вашите пътища като моите пътища, казва Господ. Понеже както небето е по-високо от земята, така и моите пътища са по-високи от вашите пътища. И моите помисли от вашите помисли. Четен в Исаия глава 55 стихове 8 и 9. В светлината на този пасаж може само да се очаква, че по-голямата част от съдържанието на Библията противоречи на чувствата на плътския човек, който е във връжда с Бога. Ето защо нашият поглед не е нито към популярните схващания на днешния ден, нито към вероюто на църквите, а към закона и свидетелството на Яхова. Единственото, за което молим, е едно безпристрастно и внимателно изследване на написаното от нас и то сторено в светлината на светилника на истината. Нека читателят обърне внимание на Божието увещание да изпитва всичко и държи доброто. Както четем в Първо Солонци, глава 5, стих 21.